80 хиляди са хората с увреждания в България. Вчера света отбеляза Международния ден на инвалидите. С ден закъснение в Националния дворец на културата започна празничен концерт. Една от изненадите е премиерата на първата в България танцова формация на инвалиди. Сега в зала 2 на НДК е нашият репортер Галя Никова. Галя, здравей! Здравей, Ники! Какво се случва при теб? Концерта тук тази вечер в зала 2 на НДК участват вокална формация Усмивки от училище за деца с увредено зрение, а също и танцова формация Орхидея, в която танцуват дечица с увреден слух. Организаторите споделиха с нас, че са потърсили много фирми за финансово съдействие, но малцина са се отзовали. Все пак концерта тук тази вечер е факт. До мен в момента е госпожа Нонка Йорданова, която е хореограф на формацията, която вие представите, танцуващи колела. Госпожо Йорданова, вие сте нарекли спектакъла си "Невидими граници". Защо избрахте точно това име? Защото за хората с увреждания обикновено съществуват граници, които те не могат да преодолеят, най-вече архитектурни, психологически. Хората от обществото ги приемат по различен начин и тези граници съществуват за тях. Аз искам да ги няма, да не се виждат, защото те са като нас, те са уникални, като всеки един човек, неповторими и няма значение как се придвижват, дали с помощта на количка или дали приемат света с други сетива. Просто за тях живота е такъв, какъвто и за нас. И затова искам тези граници, които им поставят тялото и обществото, да не са пречка те да имат нормален живот. Йорданова, чувате ли ме? Да. Всъщност, кажете ни как се роди тази идея за такава танцова формация и какво може да мотивира хората с увреждания да се вземат с подобен проект? Значи аз по стечение на обстоятелствата съдбата ме е свързала с тези хора, тъй като съм и сестра и майка на дете с увреждане. И просто винаги съм искала да направя нещо за тези хора, за да някакси психологически да им помогна, защото медицината не може в много случаи да помогне. Всъщност аз съм завършила хореографско училище, съм работила в ансамбъл на строителния войски като професионалист танцор и винаги съм желала да направя нещо такова, но някак си не смеех. Но юли месец гледах английската група Кандуко, която така представи пред мен възможностите на хората с колички и аз реших, че трябва да опитам. Това е моя отдавнашна мечта и благодарение на Британски съвет ние осъществихме тази мечта за много кратко време и хората, които са в групата, са много щастливи, че са намерили място, където да се чувстват щастливи, да се чувстват добре и да няма причини да нямат нормален живот. Добре, тогава, госпожо Йорданова, желаем ви успех на вас и на групата. Галя, благодаря за тази кръстка. Много ще продължаваме пак в тази област. Благодарим. Успех ви желаем.